Казани играч. О, не се хвати, не се хвати. Вътре си точен. Бумба! Тук, хора, в момента сме на мисия на частен водоем, който се мрежари за шарани. Нон-стоп се мрежари през цялата година. Собствениците са открили, че има в него штука и искат да я махнат. А, пък ние искаме да я занесем на Герман. Така че тук мисията ни е да хванем възможно най-много штуки и да ги занесем на Герман. Да видим дали това ще се случи. Ето я първата вече е факт. Удари на Pointer Mad Tiger GP. Миналата година ги разбих на него, по-миналата също, и тая явно, че важи и тук. На острова на прасетата ми донесе успех и сега ми донесе успех. Айде да освобождавам. Това не го правете. Никога не бъркайте с пръсти в уста на щука, защото хапе лошо. Оо, тя си е сменила за бенцата красавицата. Я да я видя. Ох, котио, супер! Супер! Welcome to the German! Айде в трюма! Втората в трюма, румката хвана първата. Супер! Ей, това е двойно добро дело. Помежду другото, в езерото в Герман се забраняват тапите и живата стръв, именно за да опазим тези риби. Продължаваме да ловим. Дайте лайк за тая риба и се абонирайте за канала. Майко! Майко, дръж! Кажи честно, че удари на повърхност, на бе, братле! Кажи честно, че удари на повърхност! Мале! А тук метахме 150 пъти! Мале! Къде метна тази повърхност, на бе, брат? Бате, как изкочи я! Как взриви! Леко, че си на ръба си! На един скок! Леко! Кепа убит. Гледай бе, на рапалката. Хора, направо не мога да повярвам. В началото на сезона никаква активност отгоре и румката удари. Е, не, то е Дорадо Попър, който е с три куки. А това се мята много добре. Е, там чух звук. Сега ще почнем да ги търсим на повърхност. Супер рибка. Кило и... Ето ги всички цветове Дорадо. Това е на рапайма, така каквато ние си гледаме. И за сладководните имат костур, но удари на дорадото. Ето го, сладководния е по-малък и е с тъмни куки, докато те са морски, здрави куки. Много приятни примамки, много добре изглеждащи. А що си спрех 15-те секунди? Как ме издранча, брат, ама се видях и направо. Това направо ме разтрепери. Румката удари на лоукъра ляво-дясно. Аз ударих на ейто и нещо. Аз ударих на девиатора една. Просто искат яки отклонения ляво и дясно. Това ги агресира. Преди това бяхме минали с 15 различни примамки. Точно е от там, където ги виждате уния дървета. И нищо. Той пусна лоукъра и от първия път. Там, където аз сам метнах с това, пак пробах клатушка, силикон без отежнение, силикон с отежнение, греда. Метнах първия път девиатора, бум! Как се случи това, не знам, обаче беше хубава риба, направо взриви водата. Наснах се. Къде е до боле? Ей, къде си това на водата? Гаме на такова, дай си това умрел кеп. Тя направо се... Тя направо се навързал на възелчо. Не, тя не е за това. Направо и направих примк. Само предположих къде и направих примк. Около врата тя не е закачена изобщо. Виж, че се ме вързава на възел. Браво, бе! Я да видя как съм я фанал. Много интересно. Се фанал за гърба. Ма със сметането, човек, и бум. Хора, е такова фащане. Не съм имал. Майко, верно съм я фанал злобната. Не е имал откачане. Направо съм си откосил с силикон. Иначе е супер красиво щуклетва. Много красиво щукленце. Ето вижте каква окраска има. На канибалец. А тя
била за врата и направо откачила, като се не е дърнал. Е, сега ще идем в това заливче. Е там и си мисля, че ще ги надерем. Чайка ли фана? Това е май най-худ. Хубав, хубав. Майката тебе, тупа GoPro. Шибано. Пиип. Ти записва ли? Не бе, шеп. Добре, поне че ти записваш, една штука не ти записах. Я да видя. Та ли е най-худ? Аз ти казах, трябва фанем е тук диагонала. Майко, ооо, да бе. Та е добра. Та е какица е добра. Нали? Гледай, леко ще избуши живарника. Стой ти като другите штуки нормално. Опитваме се да се ориентираме без сонар. Целим е тук един улей точно, който е зад водораслите, но понеже не става, въобще не се и вижда, понеже е много мътно и горе-долу насляпо целим е да видим къде са рибите. Хо-хо-хо, не се хвати, не се хвати. Вътре си първата хубава риба. Майко, гледайте какво е това. Бум, бе! Аз не съм записвал. GoPro. Скача. В момента си сменят зъбите и заради това кълват толкова капризно. Вижте, тук особено тия зъби големите, които трябва да ги има, ги няма. Така че може и да се рискува без метален пол, което не е за препоръчване, защото горните си и стоят. Отново удари на ветерана. Той горкия не му останах. Не му останах, гледай като от едра шарка. А тук това мисля, че е част от устат или някаква кост от нея. Карваме и нея в кепа, защото преди малко така забихме, че живарника остана под лодката и сме минус 3 штуки. Останахме с една, така че допълваме, тази ще ни е втора. А трябваше да са 5. Откачи, точно на време и откачи. Продължаваме към следващата. Прототайп, майка, прототайп. Румен я хвана на прототипа на давка. Това е първата давка, прототипа. Още не беха създадени блесните и е от това парче желязо. Това ми я зе и зе, че хвана на нея. Пазя. Излезнахме от язовира. За съжаление, без нито една штука. 0 на 0 сме. Не, 10 на 0 за штуките. Практикувахме си catch and release. Утре ще дойдем с нов живарник, който не е скъсан и штуките няма да избягат и да се надяваме, че ще ги занесем в Герман. Днес бяхме пълен провал, от към риби много доволно, но от към заловени риби, които да пътуват за Герман, но така че стискайте палци и утре да успеем да занесем штуки, които да хващате. Ай! Губихме се в село, в което нито една къща не свети. Не е на добре. А няма интернет и да се оправим. Ой, път няма. Да, оцелихме едно без път. Гледай, човек не свети, ни една къща няма светище. Всичко е изоставено тук. Намерихме главния път най-накрая, ако това може да нарече главен. Попаднахме на юбилей и на рожден ден, на парти, жива музика. В нашия хотел, съвсем случайно. Взимай калуфа, да не забравиш, момче, че няма да се връщам 500 км. Е, той чакай, бе, къде не? Тук ли е лодката, момента на истината? Тук е. Не се е зели. Лодката ни е тук. Риск печели, риск губи. Там сме, бе, в играта сме. Стой, бе, стой. Ти не мърдай. Аз ще я бутна, защото иначе нема знам кога да скочи. Скочи! Не го ли взе? Не. Е, батиш матарок. Кай честно, че не взе дистанционното. Спуване ли се върна? Ние отбихме един метър. Пани кръвор. Втори дубъл. Трети сезон.
и дистанционното е при нас. Оставя. Подкараме. Дръж преми. В играта сме. Пак! Не псувай вече, трябва да режа после. Синхронизираме двете камери. Пляс! Кажи бе! А, голден кетчер разби! С първото мятане, не си честен бе! Значи съм в дълбокото. Е, малка, ти какво искаш сега? Да стартираш с динозавър 5 кила, няма да е интересно. Не стия, че хвана. Пак! Стия псува, бе! Стиви няма, ток няма. Нищо няма. Съжалявам, Ценко. Отверка няма. Ще ги вържиш пак. Ще сложиш нови обуща. Сега какво правим, бе? Да. Режеме. И монтираме другия. И слагаме другия. Касапско. Нямаше как да отвиеме болтовете, за съжаление. И правим по касапския начин, иначе си оставяме по средата на язовир. Риболова завършва пагубно. Умря ни двигателчето, а се оказа, че новия акумулатор не е бил зареден. А рибите не са покрай брега, така че сега поне угасна на средата на язовирата, ще се наложи да гребеме много малко. Положението е много зле, едва ми излезнахме, вятъра беше насрещен, а сега отиваме на едно друго място да проверим за други риби. Отиваме на Гарваново за сомчета. Да метнем и там 2 часа и да не пропилеем и днешния ден. Айде идвайте с нас! Малко е студено за сом, но все пак да опитаме. Четуките ги наловихме, сега да опитаме и за сом. Човек, който стопанисва този язовир Гарваново, каза, че тук е пълно с тъпелянки. Така че много трябва да внимаваме къде и как се стъпва. Бях забрал колко гадно се върви по тия каманяци. Имам чуш, че са се променили и е станало още по-трудно. Лошото е, че идва буря. Освен, че шансовете за сом са малки, идва и буря. Дано не ни застигне или пък дано активизира сомовете и се получи едно невероятно шоу. Никога не знаеш. Така, този риболов определено завърши с капо. Нямахме никакъв успех, задуха адски силен вятър и язовира се превърна в море. За съжаление и това се случва, да не кажа по-често, отколкото се случва да хванете. Така че никога не се отчаивайте. Един ден може да ги ловите, след това 10 да не ги ловите. Важно е да сте сред природата и когато удари удара да го оцените. Когато имате риба, е дълго време капо, най-готино е да хванеш риба. Тогава истински оценяваш улова си и не забравяйте. Не е важно колко са ви скъпи тъкъмите, важното е да сте на вода. Няма да забравя как едно детенце на Герман хвана с пръчка, която си очупи от един клон. Айде, палиме обратно към София. Здравейте, твичери! В twitchfishing.com може да намерите абсолютно всичко за спининг риболова. От карабинките до въдицата. Имаме приманки за разпер, штука, кефал, костур. Може да ви направим кутия за всички видове хищници, както и да ви навием влакното и да направим цялостен сет, така че да сте готови и да тръгвате за реката. Ако смятате, че този спорт е за вас, ни намерете на twitchfishing.com или на място в магазина на София Тодор Джебаров 43А. Ай и до скоро!